Модерна система за достъп на персонала въвежда първа в страната Смолянската многопрофилна болница. Системата се основава на уникален електронен код, съставен от няколко точки върху показалеца. При поставянето на показалеца на специалния скенер, компютърът не снема отпечатък, а регистрира определени точки, които образуват фигура, уникална за всеки един от 540-те служители на болницата. Така само с поставянето на пръста си, те могат да влизат и излизат от стационара. Това е уникален код, си едно, че ви се издава магнитна карта или пин-код или каквото и да било там. Код за сигурност. Машината го помни, не е нужно вие да го помните. Не, машината си го генерира, тя си го пази в база данни, която е защитена, която по никакъв начин не може да бъде разбита. Има 3 нива на защита. От кода няма как обратно да бъде възстановен пръстов отпечатък, каквито са опасенията на негодуващите лекари, обясня още специалистът. А болницата има всички разрешителни като администратор на лични и биометрични данни. Целта на системата е да бъдат защитени правата както на пациентите, така и на лекарите, каза изпълнителният директор доцент Владислав Иванов. И даде пример. Идваш в нощно време, те вика дежурен от спешния кабинет, ти си на разположение. В 1 часа идва пациента, ти идваш 1:20 и се регистрираш, оперираш, в 3 часа си отиваш и пак се регистрираш. Значи невъзможно е пациента да каже, че те е чакал 4 часа в поредна жалба или че не си дошъл. Значи това е електронен подпис. Той не отчита пръстови отпечатък, а отчита кода, който създава твоя пръст. Другото, което значи също може да се въвежда и механично, като си помниш някакви цифри, нали? Но трябва да ги помниш. Защо е с пръст? Защото магнитната карта могат да остава и да я чекират когато искат. Нали? И тогава изкривяваме информацията. Кода може да го забравя, второ, когато за 540 човека става бавно, докато с пръста става за секунда. И никога не мога да си дам пръста на друг. Системата все още не се възприема от всички. Затова тези, които не желаят да дадат биометрични данни, ще получат цифров код. Неудобството е, че ще трябва да си го помнят.